Предлагат се решения на проблема с неспирно увеличаващите се контузии в футбола. Ясно е колко е препомпан футболният календар. В резултат Родри, Ямал, Дембеле, Педри, Мусиала, Белингам, Мбапе и още куп големи имена страдат от тежки или поне чести травми. А ето и решенията според Международната федерация на професионалните футболисти – FIFPro. Първото е задължителна 4-седмична почивка, последвана от 4-седмична подготовка с постепенно вдигане на натоварването. Второ е налагането на минимум 72 часов период между мачове и един пълен свободен ден седмично. Трето е специалната закрила на играчи до 21 годишна възраст. Специалният експертен доклад на FIFPro твърди, играчите не бива да играят по повече от 55 мача на сезон и се нуждаят от пълна почивка от 28 дни през лятото. От участвалите на Евро 2024 и Копа Америка същата година, спазилите това условие са едва съответно 14,9%. Последният шедьовър в кавички, световното клубно първенство, пък превърна и това лято в пълен кошмар за играчите. Тези на Залцбург имаха само 8 дни отдих, а на ПСЖ едва 7. За сравнение, финалистите в NBA имат 23 седмици за почивка, а 15 са отделени в MLB за наигралите в плейофите бейсболисти. Календарът се превръща в лабиринт без изход, а ръководните организации не просто не хаят. Те изтискват до крайен предел златните си кокошки – футболистите. Клубен мондиал, Лига на нациите, потенциални световни и континентални първенства през 2 години, нерядко и насред сезона. FIFA и UEFA трупат печалби от умножените турнири, а домашните федерации и лиги не отстъпват за намаляване на вътрешните мачове. Играчите пионки пък трупат хиляди минути и километри във въздуха по релси или магистрали, докато накрая не окапят. 54% от интервюираните 1500 играчи казват, че са принуждавани да играят извън нужната кондиция. Също толкова твърдят и че са се чувствали претоварени. Ти смяташ ли, че календарът е действително преиздут? И кои турнири би премахнал, ако зависеше от теб? Коментирай тук и ни последвай за още любопитни истории и предвиждания на мачове. Порно!